Благодаря ви, господин Председателстващ. Уважаеми господа министри, уважаеми колеги, аз се надявам от тук нататък да не вървиме в сценария кой е по-понай, нали, като в едно старо детско предаване, кой е предложил първия министерски съвет да взима решение. Има стенограма, тя показва какво се е случило на миналото заседание, но не може да се правят паралели с принципни документи на СЗО, па били те от 2005 или от 1995 година, които касаят ситуации в целия свят, в различни... Аз няколко пъти ви споделих в предишното си изказване, че има различни заболявания за различните континенти, които се определят от СЗО за епидемично опасни. И в този смисъл аз напълно съм съгласен с думите на доктор Джафер, че няма сериозно обяснение. Няма сериозно обяснение за тази алинея трета. Тя е с твърде общи формулировки. Да оставим това, че вътре е написано само някои от нещата, и тя много добре ви каза, като има медицински специалисти заразени, нали, това значи ли, че ще можем, понеже има някои от тези точки 8, да обявиме противоепидемична обстановка, независимо към коя алинея се отнася тази точка 3. Така че моето конкретно предложение, конкретно тук в случая, алинея 3 напълно да отпадне. Това беше причината, господин председател, да се обърна към вас. Благодаря ви.